Играе, играе така. Дебни за доброто от другите. Брой ми добрите дела, а грешките в тебе откривай и коригирай. Коригирай сама. Открий си сърцето. С усмивка посрещай и укори и хвалба. Тогава крилата сами ще пораснат и то какви крила. И ако... А, така да е. Така да я отворя.